9 нови товарни автомобила Iveco модел Eurocargo 4x4 влизат в експлоатация през тази седмица в трите рудника на Мини Марица Изток. Камионите с турбодизелов двигател разполагат с уреди за отопление и климатик, ергономична кабина, шумоизолирана с подсилено предно стъкло и комфортна седалка за водача. Гаранционният им срок е 2 години след датата на доставка без оглед на изминатите километри. Гаранционното им обслужване е за сметка на изпълнителя по место базирането на автомобил и включва пълен сервис, осигуряващ нормалната им работа. С доставката на 9-те автомобила актуализираната инвестиционна програма на дружеството е изпълнена 99 на 100.